Идеята на колектива беше едни такива жилища с по-особена архитектура, със своя облик, да бъдат потърсени, да се изградат в жилищния комплекс Младост, на входа на града, от към аерогарата и от към вътрешността на страната, които да посрещнат идващият в столицата един вид като вход на София. Първите дни хората си говореха, това е жива шестица от тотото, защото никой не се е надявал, че може да получи такова красиво нещо с такъв хубав вид външен. Те са много приятни. В Младост – жилище за най-младите. Една малка екскурзия на народни представители. Заседаваше постоянната комисия по социална политика на Народното събрание. Разглеждаше се много важен въпрос – как държавните органи изпълняват указа на Държавния съвет за осигуряване на жилища за младите новобрачни семейства. Ние бяхме в една малка стая, 5 човека и вече нямаше на къде и ни дадоха тази буксоньера. Фактически тя се води едностаен. 2 семейства сме. Майка, баща, син, внук. Съпругата работеше в пощата, но тя се разболя от известно време. Нещо не е добре, с нервите най-вече и не работи. По-настоящем не работи. Даже и аз се изнервих доста. Имаше периоди, когато направо не можех да спа нощно време. Особено когато вънка валеше дъжд и у нас валеше дъжд, капките по цяла нощ капеха и ние не можехме да спим цялото семейство. Нещо ми капи на главата и аз викам, дъжд ли заваля? И тя вика, да. На главата, нали? Да. Викам, що не си вземеш един чадър да спиш с него? Първото семейство бехме, дето се наводнихме в блока и не ни обърна никой внимание. Веднага си течеш. Още просто се чуваше отзад зад стената, те понеже са такива гипсови панели, постепенно се изми. Тези тръби, поставени зад гипсовите панели, които са в баните, започнаха да се пукат поголовно, като не се знае откъде тече. Примерно, възможно е да живееш на 3-ти етаж, протича при тебе, а може би пробива на тези тръби е някъде на 15-ти, 18-ти, където се иска там. Примерно като такова, като ме няма мене, значи ние ако пуснат водата, водата почва да излезе и там да тече. Трябва да си тук да можеш да пазиш водата. Долу още по-трагично, защото сигурно не е изкопано, така тук тя ще оттича и слиза на другия етаж. Ами като тече вода, как ползвате тоалетната? Ими как? Чакаме да спре. Легена слагам по-насам и си се оправим. Кога спре тогава, иначе не може, как тот си тече. Или пък не очакваш, че уния горе ще пуснат водата, тъкно съм плекнала и уния отгоре те заливат и се преобличаш. Така. Как ти се падне, къв късмет имаш. За всеки случай напоследък си ходиме голи. А доколкото, че се появяват дефекти, това става във всеки един дом. Но не може едно селище от толкова обитатели да няма една работилница. Един специалист, който да може да отстрани в момента една авария на водата. А водата не може да й каже човек стоп и тя да спре. И като се спука една тръба, естествено, на 15-ти етаж, докато дойде специалиста на 5 или 6-тия ден, той е наводнило до партера всичко. После казваме тези архитекти, тези строители. Гаранция, че няма да се появява в един 25-етажен блок, който има с хиляди линейни метри инсталации, никой не може да даде. Че някъде пробив в инсталация няма да се случи. Е нормално, че може някъде пробив. Въпросът е, след като се констатира дефекта, веднага се вземат мерки до отстраняване.
Това, което на единицата не се правеше. Предприеха се едни ремонти, обаче измисли тук те правят ремонти, правят вратите отворени, сложили сме найлони, влизат, излизат през нас, прокопават дупки. Една дупка в тоалетната, една дупка прокопали на балкони. Като взе да вали, 18 кофи сме изфърлили. Нещо страшно направо. Едно, не сме в апартамента в колиба. Две години сме живели като в Централна баня. В кино все едно 2 години да живееш. Защо ви казвам, че не искам да се снимам? Защото отстрани погледнато не може да се разбе и не е реално. Голямото момченце тази зима 5 пъти е боледувал, прави бронхите, които са на алергична почва. Така е закупена технологията. Западно-германска. Казва, че гипсът там бил друг, съставката ми била друга и просто... Това е водоустойчив. Не поема влага. А нашия гипс поема влага. Всички знаем от деца, че гипса поема много влага. Не е само тук дефекта в тези блокове. Този дефект е показан и в зона Б5 и в почти всички високи жилищни сгради. И най-лошото е в жилищното строителство. Е това. Ние нямаме производство на материали, които могат да се влагат на етажи по-високи от 14-16 етажа. Нямаме високоскоростни асансьори. Тъй като ние не сме подготвени с материали и с нормативна уредба, не сме подготвени да правим високоетажно строителство. Мишките са невъзможни вече. Не съм ги брала да ви кажа, но това почти всеки ден мишки хващаме. Върху всичките дрехи така слагаме, за да видим отгоре дали са ходили мишките или не. Това разбираме. Иначе беше тук дори навътре беше пълно. Направо беше не е заговорена. Мен специално ми беше охапало нещо. Лекарите не можаха да открият какво животно. Аз се лекувах някъде около 1 месец с антибиотици. Нищо не можаха да открият, нали, от какво е, нито пък от ока можеше да спадне. И да излизат животни. Оня ден дъщеря ми, примерно, е видяла нещо като гущер. Вика, мамо, шарено беше. И изобщо най-различни животни. Да не говорим, нали, това мишки, вече хлебарки, големи всекакви. Излизат тия вече, дето ги познаваме. Обаче има и други, които не сме ги виждали. По повод на една публикация във вестник Антени, веднага след излизането на вестника се звъни една сутрин на вратата, отварям 2 мъже, добре облечени. Ми казват, другарко, вие защо клеветите в пресата? Пишете, че ме напеда вода в мазето. И казвам, нищо друго не ми остава, освен да слеземе да проверим. Имаше на пода една гредичка, която така беше няколко сантиметра над водата. И им обяснявам, сега тук внимателно по гредичката трябва да минете. И в момента, в който стъпвам на гредата, пропадам, тъй като през нощта водата е стигнала до 2 метра. Може да си представите на какво сме приличали, като имате предвид, че това е канализационна вода. Нали, какво е имало в нея. Блок е пред на базата на действащи тогава нормативни документи,
на базата на одобрен проект, който е утвърден, одобрен, съобразен с нормативните документи 80-та година. Така че констатации на приемателната комисия за отклонение от проекта, за несвършени работи няма. Казаха, че няма да ни изселват, че ще се започне ремонт. Ние вземахме си един месец отпуска, направиха ни ремонта. След като го направиха ремонт, ние си започнахме пък ние ремонт. И дойде момента, когато казаха, нищо, изнасяме ви. И сега... лошо. А другото училище може да е по-добро? Не. Не е по-добро. И заместник директор с осента говорихме на Софстрой, каза, че ще го поправят и ще го дадат на техни служители, които също били без квартира. Това не е оправяне на нещата. Ние нямаме заповед, още чакат бебето да се роди. И чакат и тавана да падне, понеже само стените са паднали и тогава ще ни дадат. Чакаме за 300, но не са ни дали достойно. Нали, всеки момент ще има бебе. Да, ама не се е родило. Трябва да видят. Може да не се роди живо. Или нещо такова. Не са сигурни. Аз сега отивам в друг подобен блок с повече от страх. Няма вода в момента. Там не може да се види дали тече. Да се надяваме, че изпълнението е по-добро. Там са го правили виетнамци. Институцията, която уреди вас, трябваше да уреди нас. Има един нещо нечесто направите с нас. Не, ама не ти така на тема цялата работа, защото ние нямаме даже още конкретна информация, защото сме какво основа тази комисия, която зад да оправи, нашите не оправи. В основа на това ще се създили структурите. Не, това са формални положения, това е лявата работа. Защото там се вируса, Не знам, но мисля, че не само тези хора, които се изселват сега от първият блок, но и ние проектантите страдани и ни е мъчно, че една замислена реализация с много любов, с много амбиции, просто не може да намери своето правилно място. И дано след изселването, действително тази жилищна група бъде използвана така рационално, че тя да остане да краси столицата за векове и да радва и софиянци, и най-вече нас, творците. Заповядайте в Младост 1, каза накрая кмета на София, за да видите какво правим. След малко 2 автобуса с народни представители се отправиха към Младост 1. Отпред се извиси почти завършен 20-етажен блок. Вестник Отечествен фронт, 1 юли 1980 година. Хлебарки, поема. 3 хлебарки, 3 добри другарки. Посред тъмнината качват стъпалата. Бързат се нагоре, изпотени, нищо, че са изморени. Качват те етаж по етаж, за душата търсят си гараж. Трябва да спасяват кожа, клопка слагат им отрова. Гладни, жадни, мършави, самотни. Ах, готичките животни!